Ако ви се родил дете с синдром на Даун, честита ви рожба! Да ви е жива и здрава и много да ви радва! Повярвайте в нея и ще видите много скоро как ще мисли живота ви. Аз съм Крис, а до мен е сестричката ми Микаелка. Както знаете, тя е със синдром на Даун. Да. Ти сериозно ще ми повтаряш думите? Но спокойно, в това няма нищо страшно. Тя се развива много добре. Направо е перфектна. Нали така? Да. Но освен забавните неща, има и сериозни теми, за които трябва да се поговорим. Много сериозно. Няма да говорим за тапета, както ми казва нарисува в нашата страна, нали така? Идея си нямате на каква сцена попаднах току-що. Какво правите тук да видим? Опа! Татко, не искам точно да знаеш. Не просто си чист. Кой надраска тапета? Микаела, знаеш нещо по въпроса? Кой надраска тапета? Не искаш да кажеш? Явно тук ще трябва да правим ремонт. Така би се струва. Бра. Опа! Да продължаваме. Добре, да продължаваме. Браво. Това видео ще е малко по-различно. Мама и тати ще ви обяснят повече. Пък ние с Микаелка ще правим белив в съседната стая. Това видео ще е малко по-различно, както разбрахте от Крис и Микаела. Ще се обърнем към всички нови родители на деца с синдром на Даун, които се свързват с нас или които попадат на нашите клипове, тъй като наистина, когато ние преживяхме шока и когато разбрахме, че Микаела е с синдром на Даун, не търсихме много информация, но за жалост никъде не можахме да намерим. И се надяваме, гледайки нашите клипове и специално този, да обясним малко по-подробно как протече всичко при нас. С това видео искаме да ви разкажем малко повече за нас, какво се случи с нас, как разбрахме за диагнозата синдром на Даун, как това ни се отрази и как реагирахме. Микаела е едно желано дете, тъй като вече си имахме, както знаете, нейния батко Крис и много искахме да си имаме още едно детенце. Слава Богу, това се случи, бяхме супер щастливи. Като всички отговорни родители, ние не пропуснахме нито една крачка, нито една стъпка в проследяването на бременността на Микаела. И всъщност оттам дойде нашата изненада. Минахме през 2D, 3D, 4D ехографии, много важните 3 фетални морфологии по време на различните етапи през бременността. Разбира се, че сме направили и прословутия биохимичен скрининг, ранен, късен и интегриран. И тук искам да отбележа, че всъщност нещо много важно, което явно сме пропуснали ние, че биохимичният скрининг не показва точни резултати, а дава само прогнози. За съжаление, в много от случаите тези прогнози са много подвеждащи. Ние сме един много типичен пример за това. Резултатите бяха 1 към 7200, ако не се лъжа точно, което по никакъв начин не е в риск за това, че детето ни ще е с синдром на Даун, спрямо тези изследвания. Втория резултат също беше толкова добър, но така, общувайки с други родители, разбрахме, че на тях, повечето от тях резултатите също са били повече от страхотни, при положение, че риск се смята 1 към 10, 1 към 20, 1 към 50. Да, има един случай на родители, които тяхният резултат е бил 1 към 21 000, което един вид по никакъв начин не е трябвало да се притесня, докато не се е родило детенцето. Всъщност за около 3 години се случи така, че в нашето обкръжение, близки, познати, приятели, някъде около 10 двойки поне
получават резултат от биохимичния скрининг, който показва риск за синдром на Даун. Те продължават да се доизследват и в крайна сметка се разбира, че отново биохимичният скрининг ги е подвел и децата им са, слава богу, живи и здрави, но остава един стрес от преживяното. Интересното в случая беше, че точно по едно и също време две така приятелски семейства очаквахме деца и при нашите приятели, на които им казаха риск 1:10, много ги бяха наплашили, че детето им е със синдром на Даун. Ние нали сме с перфектните резултати и си казваме за какво да се тревожим. И ги успокоявахме, че ще сме от тях, ще ги подкрепяме. И в един момент детето им се роди без абсолютно никакъв проблем, както и след това на много други хора с много нисък резултат, което доказва, че биохимичният скрининг е просто неизчисление. В никакъв случай обаче искам да кажа, че не омаловажаваме лекарите и хората, които се занимават с биохимичния скрининг, защото вярваме, че са помогнали на други родители, но съжаляваме, че трябва да го кажем, но е факт. Просто е в съседната стая, то е факт. Гадост! Не устата! Ти си ми сестра! Нашите приятели, на които резултата от биохимичния скрининг показа риск за синдрома на Даун, си направиха пренатест. По времето, когато аз бях бременна, всъщност изобщо не знаехме за съществуването на пренатеста. Това е една много добра възможност да се разбере дали детето има риск да се роди с синдром на Даун. И за разлика от амниоцентезата, той е безопасен, неинвазивен и всъщност показва над 99% дали детето ще се роди с синдром на Даун или не. Но, за съжаление, амниоцентезата, която е толкова много препоръчвана от много лекари, крие риск за плода. Така че ако в момента наистина сте бременни и се притеснявате, определено биохимичният скрининг не е отговора на вашия въпрос. Ако един ден решим да имаме трето дете, тук имаме малко разногласия. Аз мълча. Да. Със сигурност искам да кажа, че ще избягаме от този биохимичен скрининг и директно бихме си направили това изследване. Може би за това го изподеляме, защото стресът е абсолютно излишен, особено пък при бременните. Всъщност ние искаме действително да споделим опит, възможности и оттам нататък всеки да вземе решение иска ли да се изследва, не иска ли да се изследва. Защото когато си информиран предварително, ти можеш абсолютно съзнателно след като отмине този стрес, тази първоначална оплаха, дали детето ти е с синдром на Даун или не, да получиш информация, да намериш, да обмислиш. И, за съжаление се случва така, че когато се роди дете с Даун, абсолютно неочаквано, родителите са толкова шокирани, толкова стресирани и под влияние на този стрес, под влияние на съвети на някои от лекарите да се изостави това дете, се взимат решения необмислени и те всъщност провалят животи и на семействата, и на децата. Ако има бремени, които гледат в момента, не се стресирайте. Това, че нашето дете е със синдром на Даун, просто се случва. Съдба, да. 1 на 700 деца в България казва, че се раждат с синдром на Даун. Такива са статистиките и по цял свят. Така че, ако е писано, ще се случи. И ако си правите изследвания и разберете, че детето ви е с синдром на Даун, по-добре е да сте запознати какво е това да имаш дете с синдром на Даун. Затова показваме и Микаела, за да видите, че не е толкова страшно наистина. Но всички хора с синдром на Даун са различни, както всички хора по принцип. Едни се развиват малко по-бавно, други малко по-бързо. Едните, ето както Микаела, проходи на годинка 1 месец, проговори рано, вече на 3 години брои до 10. Има деца, които наистина прохождат малко по-късно, но прохождат, проговарят. Да продължаваме с нашата история. Дойде време да раждам, наложи се да родя секцио по ред причини и бях в реанимация, все още под влияние на упойка, по-скоро излизах от нея, но гледах все още много замъглено.
Тогава дойде доктора при мен и той ми каза, има съмнение, че детето е със синдром на Даун. И след което излезе от стаята. Лекарите са хората, които първи се сблъскват с това, разбират за синдрома на Даун и трябва да вземат правилното решение как да съобщят на едни родители. Не е начина една майка, когато е в реанимация, да отидеш да й подхвърлиш, че детето е със синдром на Даун и да я оставиш. Най-малкото тук трябва да се работи с психолози, с хора, които да изчакат най-малко и двамата родители наистина да сме там, да ни съобщят, че детето ни е със синдром на Даун, че през какво ще преминем, да покажат хубавите неща и не толкова хубавите. След като доктора й съобщи, че дъщеричката е навярно е със синдром на Даун, тя, разбира се, изпита невероятен шок и ми звънна веднага на мен. Вкъщи беше абсолютна еуфория. Крис толкова се радваше, че си има сестричка, хваляше се на всички, бабите и дядовците, отваряха шампански. Изобщо беше една страхотна атмосфера. И когато ми каза, че детето е с синдром на Даун навярно, право чуеш нещо такова, не е най-добрата новина. Но аз бях подготвен до някъде, защото случайно или не, няколко дни, може би 2 дена точно преди тя да роди, бях попаднал на едно предаване на кафе, където видях родители на деца с синдром на Даун, които разказаха, че децата им се развиват адекватно, че лекарите, за жалост, са ги посъветвали да изоставят децата си и бях запознат с това. Така че още тогава по телефона и казах, че навярно лекаря ще й предложи да изоставим Микаела. И затворих и тръгнах към болницата, за да предотвратя подобен тип шок. Макар че, честно казвам, направо не можех да повярвам, че е възможно. Благодарение на това, че Краси дойде при мен в болницата веднага и остана почти през целия ден, това всъщност ме накара да не се срина напълно, защото той беше човекът, от който получих най-голяма подкрепа и първата подкрепа. И той ми каза, че всъщност от нас зависи как ще изживеем живота си. И много е важно, че сме заедно, че се подкрепяме, че се обичаме и ще продължим напред. И каквото и да се случи с Микаела, ние ще се обичаме и ще направим всичко възможно, за да може да се развива възможно най-добре. Всъщност се случи това, което Краси ме предупреди. Дойде лекар в стаята и ми каза, живота ви ще се превърне в ад. Детето ви най-вероятно може да не доживее до първата година, ще проговори трудно, ще проходи късно. Вие сте още млади, ще имате други деца. Най-добър вариант е да изоставите детето си. Да, това не са най-страхотните думи, които един родител иска да чуе. И независимо, че детето е с такава диагноза, не смятаме, че е редно да се поднесе по такъв начин информацията. Доктора да дойде да ти каже, изостави си детето. Извинявайте, ама това е пълен абсурд. За жалост, искам да кажа, че наистина това е масова практика. Макар че се случва наистина и лекарите да подкрепят родителите и да им помагат. И тук е момента да кажем нещо много важно. В никакъв случай това, че на нас това не се случи, не слагаме лекарите под общ знаменател. Знаем, че има страхотни професионалисти, които ни подкрепят, но за жалост с доста родители вече сме говорили и са били посъветвани да оставят децата си. Никога не го правете. Не забравяйте, че това е вашето дете в крайна сметка и че вие сте го дарили с живот. Няма как така да го изоставите. Знам, че всеки мисли по различен начин, но е пълен абсурд. Искам да се обърна към лекарите, за да им кажа, ако видите, че детето е със синдром на Даун, бъдете малко по-щадящи, както много ваши колеги. Защото това е един много така тежък и шокиращ момент и неправилните думи могат наистина да са доста фатални, защото много семейства, послушали думите на лекарите, колко ще им е трудно, колко ще им е сложно и какво трябва да направят с детето си, вземат това решение и изоставят децата си. Познаваме такива родители, които след време осъзнават, че под влияние на шока, на стреса и на думите са го направили, но в последствие
разбира, че това е грешка и вече са със своите деца. Никой не е застрахован какво ще му се случи. Това, че детето ви се ражда с синдром на Даун, не е края на света, не е края на живота ви. Живота продължава и е много важно да се научим да живеем с диагнозата синдром на Даун, защото има страшно много трудности в живота и затова хората би трябвало да се подкрепят. На ваш приятел, брат, сестра, роднина, познат се родили те с синдром на Даун, звъннете му, честитете му. Пожелайте му всичко най-хубаво, което бихте му пожелали, защото това дете ще расте, ще се развива, ще е сред вас, ще изпита всички радости от живота, стига да е абсолютно, разбира се, здраво. Ние усетихме наистина много силна подкрепа от нашето семейство. Ние по принцип не сме се замислили дори за секунда, разбира се, да изоставим Микаела и който и каквото и да ни беше казал, ние бихме го послушали. Имаме невероятния късмет да имаме наистина страхотно семейство, което ни подкрепи от секундата, в която всичко това се случи. Страхотни приятели, които веднага ни влязаха в положение, които бяха до нас. Правете това, бъдете приятели, бъдете ценни за хората, за когато имат нужда. Защото наистина в един такъв момент се разбира кой е истинският приятел, кой наистина държи на теб и кой просто е покрай тебе, за да... Както и да е. Разбрахме много неща. Искам да кажа, че много се радвам, че имаме шанс да сме част от промяната и по този начин, чрез тези видеоклипове, наистина да помагаме и да разпространяваме информация за синдрома на Даун. Много родители, които имат деца с синдром на Даун, се борят по един или друг начин да информират обществото. Явно това е начина. Явно това е начина да бъдем чути и се радваме, че всички вие ни подкрепяте. Але бе, човек, спри с този ремонт, моля те се. Спря. Не спря. Искам също така да кажа нещо много важно, че се случва много хора да обвиняват едва ли не родителите, че им се е родило такова дете. Това не е така, родителите не са виновни за това. Синдрома на Даун е генетична аномалия, която се случва случайно. Не е поради някаква определена причина. Да, може да се унаследи, но е в много малки проценти това. По-скоро масово се случва случайно. Примерно при нас и кръвта сме си изследвали, нямаме никакъв проблем с това, нямаме го в рода си синдрома на Даун. Никога не сме пушили цигари, никога не сме вземали наркотични вещества, също така алкохол не сме употребявали, особено при положение, че очаквахме и искахме да имаме второ дете. Всъщност ние реално наистина можем много да говорим по темата и за това какво ни се е случило и какво тепърва предстои, така ще го правим и в бъдещи клипове, но искахме просто наистина да се обърнем към най-новите родители, които сега разбират диагнозата и са наистина стресирани, че нямат вина за това, че детето им е с синдром на Даун и че в това няма нищо страшно. И за финал, мисля, че е редно да отидем в другата стая да проверим нашите маници каква са сътворили, защото в един момент стана много тихо. Опа! И сега мама като разбере за тапета, какво ще правим? Оле, майко! Мама ще ме уби! Как ще скриете тая беля? Трудно обяснение. Да кажем ли на мама какво направихте? Не. Ти ще оправи нещата. Не. Ами мисля, че мама определено ще види. Какво? Ма тя не е тук. Ами не е тук, ама са върни, нали сеща? 5 минути статии и какво направихте? И не забравяйте да се абонирате за нашия канал, много е важно. Промяната. Заедно за децата на България.